Вчера, както знаят нашите слушатели, се проведе заседание на Общинският съвет. Първа точка от дневния ред беше приемане на отчет за изпълнение на програмата за развитие на туризма в община Русе през 2013 година и приемане на програма за развитие на туризма на община Русе за 2014. Но за това ще ни говори повече сега колегата Тихомир Нунев от Туристически информационен център. Здравей! Здравейте! Кои бяха основните точки в отчета за 2013 година? Първо бих искал да припомня на слушателите ни, че на 28 януари Консултативният съвет по въпросите на туризма прие проект за програма за развитие на туризма в община Русе през 2014 година. Проектът мина успешно на обсъждане на всички постоянни комисии на Общинския съвет. Днес имам удоволствието да ви съобщя, че на редовна сесия на Общински съвет Русе вчера, в първа точка от дневния ред на заседанието, програмата беше единодушно приета. От 44 общински съветници, присъстващи на сесията, 44 гласуваха за, след като госпожа Анжела Иванова, директор на общинско предприятие Русе Арт, изложи на вниманието им отчета за изпълнението на миналогодишната програма за развитие на туризма в община Русе и представи тенденциите и насоките, които чертае новата програма и по които ще се работи активно през 2014 година. Кои бяха основните точки в отчета за 2013? За 2013 беше отчетена благоприятната тенденция за увеличаване на постъпилия за годината туристически данък на територията на общината. Всички дейности, заложени в програмата, са изпълнени успешно. Благодарение на това се бележи успех по отношение на постигането на целта й. Русе да продължи да се утвърждава като привлекателна туристическа дестинация в национален и в международен аспект. Не беше пропуснат безспорния успех на събитието Дунавски лимес, годишни награди на община Русе в сферата на туризма за 2013 година, както и ползата му за местния бизнес. Кои са акцентите в програмата за развитие на туризма за 2014? Акцентът в програмата за развитие на туризма през 2014 година пада върху ефективното рекламиране на Русе като туристически продукт, а основната и стратегическа цел е повишаване привлекателността на община Русе и превръщането й в туристически център, чрез целенасочено и функционално използване на природните и антропогенните дадености на региона, утвърждаването й като туристическа дестинация в България, страните от Европейския съюз и другите основни чуждестранни пазари. Други цели, които се поставят, са повишаване броя на организираните групови и индивидуални туристи в общината, както и увеличаване на престоя им, както също така и повишаване на информираността сред българските и чуждестранни туристи относно възможностите, които община Русе предлага в областта на туризма. Какви са основните дейности, които са заложени в програмата? Политиката на община Русе за развитието на туризма се провежда съгласно Закона за туризма, в който са дефинирани събития и дейности, които следва да се изпълняват в съответствие с Националната стратегия за развитие на туризма и Стратегията за развитие на туризма в община Русе, както и тяхното изпълнение в съответствие с постъпленията от туристически данък от туристическите обекти. Програмата за развитие на туризма в община Русе през 2014 година предвижда следните основни дейности съгласно Закона за туризма. Това са включване на община Русе като атрактивна туристическа дестинация в специализирани издания и сайтове, издаване на рекламни материали, дипляни, брошури, пътеводител и карта на Русе, включване с рекламни материали в специализирани издания, участие в туристически борси и форуми съвместно с представители на хотелиерския и туроператорския бизнес, както и провеждане на мероприятия с обществена значимост съвместно с културни, образователни и други институции с цел популяризиране на туристическите продукти. Аз ти благодаря за интересната информация. За слушателите на Радио Русе, Тихомир Нунев от Туристически информационен център.